Така, здравейте всички от Xbox 7, аз съм Venom 9.61 и това е Grand Theft Auto San Andreas. И се чуете, викате, нещо тук е едно отражение, много глупости, бъгове, бъмп мапове, отстрани, лево, десно, баланс. Значи, това е версията за PlayStation 2 и в момента игра на емулатор. Което ще рече, че това не е някакъв мод, не ме питате толкова да си го изтеглите или подобни. Ако някой пита как се инсталира, глупости такива, просто признавам за най-големия ретард. Това е за PlayStation 2, малко инфо да ви кажа. PlayStation 2 версията е по-различна от версията за компютър и затова съм направил клип, за да намеря няколко разлики и така нататък. И клипа съм го направил специално, за да покажа на пичовете от Grand Theft Auto форума, защото защото искат да им покажа. Ай, не на всеки може да му тръгне на компютър това. Да, на компютър, емулатор. Пак повтарям, да повтарям се, но както и не. И извинявам се за тези излишни отражения, които виждате в момента и не в момента, по принцип целият клип ще ги виждате, аз не знам защо така. Може би нещо от настройките на емулатора трябва да оправя. И също така играта може да не работи с точната скорост, която и графиката може да е някаква насрана, бе. Като цял клип мога да стане пълен буков. И за фо праства такси в момента, аз не знам. Виждате, за това отражение ви говорите по средата на екрана. Един тук парка, нещо по-различно, дали има парка. Няма нищо по-различно в парка, защото ще влезнах. Знаете, че няма нищо по-различно. Не знам, но тук им чувство, че са добавили bump map от самата игра. Bump map или speculator са добавили повече, не знам, нямам идея. Но като цяло играта изглежда някакси по-реалистична. Нищо, че в момента гледате лайния на график. Онга! То ли влезнах от тук? Окей. Се разходим малко из Лос Сантуш, после мисля в Лас Вентурас. Ще напише чит да не ме гонят полицията. Да не ме гони полицията. Защото сега не ми се минават всички мисии да ходя до Лас Вентурас чак. Каже, тук гледайте някакви бъгове има. Аз не знам, да, what the fuck, сградите от десно. What the fuck. Окей. Доколкото разбрах, тук камионите, задните им гуми са четворки, т.е. има двойни задни гуми, нещо такова, как го обясна. Така че по-нататък в клипа ще потърсим. Надявам се да намеря някоя по-различна кола. Дори не знам в момента какво правя. What the f... между другото тревата изглежда много готино тук. Сега ще има повече трева. Ето водата, да видите океана. Бам! В таксиджията. Какво да кажа, по принцип PlayStation версиите на Grand Theft Auto и като цяло на всички игри са по-бъгави, защото излизат първо за PlayStation и Xbox и така нататък. И после за компютър. Ето между другото в момента виждате бъга на отзад, нещо ми се бъгва, обаче отстрани минах през пясъка и колата ми се накаля цялата. И като завали дъжд, най-вероятно ще се изчисти всичко това. Ето виждате. Не знам, много ми харесва. Погледнете тук отражението, глупостите, простотиите. Окей, сега ще ви покажа нещо много интересно. Това, както виждате, е прицелване. Тоест, нямате мерник в PlayStation 2 версията. Просто, когато вземате оръжие, натискате едно и БАМ! Ги застрелват. Това може да стане и в версията за компютър, като изберете в контролите ви да ви е Joypad. Контролите плюс кейборд или едно нещо такова беше и с джойстика си контролирате.
момента не знам, защото то пича не излиза от колата ми. Holy Jesus! What the f... Okay, bug. Ето видяхте. Още ли сме започнали? Добре, започнахме клипа, минаха 5 минути, това няма никакво значение. И вече има бък. Не знам, що карам в отсрещното. И що въобще се качих от тази страна. Оу, шит. Да, не съм много добър шофьор. Сега вече... О, точно така, вече сме в Азвентурас и това е камиона. О, да. Камиона. Танкер. Виждате, има 4 гуми отзаде. По-скоро 8, защото са... Абе... Няма значение. Има отвътре отвънка гума. Предните гуми си как сте. Не знам, също не съм забелязвал в оригиналната San Andreas. Не оригиналната, тази за компютър, то няма оригинална. Няма значение. Да сменим радиото, нищо, че вие не го чувате. Сега, тази кола прилича на BMW. Не знам, що съм я снимал тук, но Винсента, оригиналния San Andreas, ме интересува така. Тук съм подбрал част, както виждате, хеликоптера, да, как се контролира тъпи хеликоптера, бе. Значи хеликоптера се концентрира се, уоу, с L2 и R2 вратите настрани, въртите го настрани, а, точно така. С левия аналог е така го накланяте напред и назад и като идиоти. Сега използвам тия. Така завъртаме настрани с R2. Ще така. Между другото има читове. Тук не съм забравил да ви кажа. Ими бъговете тук е, че много бавно ви зареждат. Ето, улиците чак сега заредих. Не знам защо така. Може би ще сложи някаква кратка песничка като за бекграунд на това, защото не се чува звука от играта, за което съжалявам. Нещо разбрах, съм фирмен, някаква сграда била до плажа или някакви такива глупости, но в момента не се сещам, защото... What the fuck? Верно ли? Окей, така камерата се контролира. Но е доста неудобно да завиваш и да контролираш камерата на време, защото с левия анал... What the f... зареди се, окей. Не очаквах моста да се зареди чак сега. Значи целият мост е един файл. Да. Тук нещо... Някак се променено изглежда, но дали това е само заради отраженията и графиката или просто защото... What the f... Окей. Това бе... Това не беше много адекватно и логично. И то продължава да ме блъска отзаде. Което не е много логично, сега ще му се измъкнем тук. Направя някакъв стън. Мага! Блъснах някакви китайци и фъркнаха във въздуха и преебаха всичко. И в момента не се заради от това. Китайците винаги преебават всичко. Тук при мен има някакво ченгия, също ужасна ми ако БАМ! Нали? Не съм лошо момче, лагна. О да. Бум! Босна е готова пърля. Добре, много бързо се движат тук всички, освен мене. Много не... Какво кажа? Нерегулирано е движението. Тоест трафика, не само движение, което ви извършвате. Или глупости започнах да говоря. Логично е. Да говоря глупости. Иска да ви анимацията, това е тук. Окей, за първ път виждам ZR350, на който фаровете са му отворени от пе. В San Andreas компютър май, това е невъзможно.
com a Milagna. Quando eu já dormi lá agora. И мога ви кажа, това е всичко от мен. Полицаите са много нагли, опитват се да ме рейпнат. Това е всичко от мен, аз ще видя след клипа и това е довиждане, до следващия път.